Твой ден продължава, уважаеми зрители. Обединеното кралство изпраща около 700 военнослужащи в Кипър, в случай, че се наложи спешна евакуация на Ливан, тъй като боевете между Израел и Хизбула, знаете, продължават да се изострят. Британците бяха призовани да напуснат Ливан, но тъй като авиокомпаниите преустановиха полетите си до страната поради ескалация на насилието, търговските пътища за бягство могат да бъдат прекъснати при влошаване на ситуацията. Разполагането на военни в Кипър става в момент, когато правителството на Обединеното кралство започва първия етап от плана си за действие при извънредни ситуации, като военният екип ще бъде подкрепен от служители на граничните сили и Министерството на външните работи. Спирам до тук с информацията, за да продължим да анализираме така, картината заедно с моите гости. Ивайло Иванов, член на Съюза на офицерите от Резерв Атлантик, и Христо Рим Попов, международен анализатор, колега от Клуб Зет, журналист. Здравейте и на двама ви, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Сега, запитах ви преди да влезем в ефир, откровена съм максимално с нашите зрители, дори и в тези разговори. Тези 700 военнослужащи, които Великобритания изпраща в Кипър, много ли са, малко ли са, изобщо от значение ли е броя на военнослужащите, които се изпращат също за подкрепление там? Всички те ще са ангажирани с евакуацията на хора. Броя зависи от задачата, която си поставите. Очевидно, тези хора не е предвидено да участват в бойни действия и от гледна точка на това, че най-вероятно очакванията са при нужда няколко хиляди човека да бъдат евакуирани, това е така, според британското правителство, достатъчна бройка. Съединените американски щати излезна информация, че са разработили план за евакуация на 50 хиляди американски граждани от Ливан в случай на нужда. Според информация, около 86 хиляди американски граждани живеят в Ливан, така че виждате, в смисъл, сериозни планове. Между другото, не само Съединените американски щати, Великобритания, Франция и други държави така пуснаха съобщения до своите граждани да не пътуват до Ливан. Тези, които се намират в Ливан, максимално бързо да напуснат, тъй като има опасност впоследствие да се окаже, че не могат да напуснат територията на Ливан. Така че виждате, държавите взимат превантивни мерки, ако се случи най-лошото, да бъдат подготвени. Господин Рим Попов, защо стигнахме до тази ситуация и защо вече от Европа европейски лидери казват, че сме на прага на широкомащабна война? Има ли резонни аргументи да говорим за това? Ами това е един от вероятните сценарии, но за мен не е особено реалистичен. На този етап нито Израел, нито Хизбула имат реален интерес от това, от разгорещен конфликт. Все пак и двете държави, и групировката и държавата помнят конфликта от 2006 година. Израел тогава си мислиха много така, много надъхано, много уверено, влязоха навътре и впоследствие и заплатиха и те. И това всъщност е единствения, според мен, начин Хизбула в момента, в такъв кризисен момент за нея, да утвърди причината за своето съществуване в Ливан. Тоест, това, което според мен Израел цели от тази ситуация, е да обезкърви организацията, да отстрани някои от високопоставените й командири. И също така това, което постигна тази атака с пейджерите и с локи-токитата, нещо, което може би не се споменава достатъчно, което тепърва ще има последици, е, че създаде една криза на доверие сред редиците на групировката. Сега в момента, ако вие сте един боец от Хизбула и получите някакъв пейджер или някакво устройство, което да комуникирате със своите високопоставени или със своите колеги, някакси по-трудно ще го приемете, все пак трябва по някакъв начин да го оставите и в дома си, може би детето ви може да пострада от това нещо. Тоест, създава се една наистина параноя сред бойците на Хизбула и това цели Нетаняху, и той също така се възнамерява да се възползва от тази криза в Хизбула и да извлече максимума, което в случая според мен е просто да отстрани в дългосрочен план Хизбула като реален фактор за въздействие върху политиките в Израел. Господин Иванов. Може би това е целта на израелския премьер, но аз не мисля, че ще я постигне. Аз се стигна до там, защото всъщност двете страни, така, въпреки че съгласен съм, нямат желание да се включат в пряк голям пълномащабен военен конфликт, се движат по ръба на бръснача, както се казва, и опасността е, че вече губят контрол върху ескалацията, защото от миналата седмица Израел добави като официална военна цел връщането на израелските граждани, които живеят по границата, някъде около 60-70 хиляди човека, които напуснаха тези райони в резултат на обстрела на Хизбула. И от тази гледна точка това е сериозен външнополитически начин, който вече, натиск, който вече като официална цел Израел трябва да постигне. За да постигне това, единственият начин или да имаме някакво спирмирие с Хизбула, или Хизбула да бъде изтласкана навътре в ливанска територия, поне на около 30 км, където обикновено се приема, че е границата, която Израел контролираше и преди две десетилетия. Река Литани, която е на 30 км, е така естествена граница между Израел и Хизбула. От другата страна обаче Хизбула,
според мен няма да приеме такъв тип договорка, примирие, договорено, защото всъщност, Хизбола от 2006 година от конфликта с и предишния Израел, цялата тази територия подготвя за бойни действия, гради инфраструктура, тунели, подобни на тези, които имаме в Газа, които обаче са с много по, така да кажем, добро изпълнение. Там е складирано огромно количество оръжие и няма как Хизбола да се съгласи на подобно действие. Още повече това ще срине нейния авторитет като така най-сериозният противник на Израел в региона, като изключим, разбира се, не държавен, като изключим на Иран, който е официална държава. Така че аз мисля, че опасността да се окажем наистина в пълномащабен конфликт е голяма, просто защото двете страни, въпреки тяхното нежелание, продължават да се плъзгат по тази плоскост, разменят си сигнали, да го кажем така, защото това, което вчера видяхме, изстрелването на балистична ракета към Тел Авив, към централата на Мосад, очевидно Хизбола не си е представил, че ще успее, но това според мен е ясен сигнал към Израел, че ако Израел продължава със своите действия, такива каквито наблюдаваме последните две седмици или три седмици, да кажем, Хизбола ще ескалира и ще започне да обстрелва дълбочина Израел, при това с по-сериозно оръжие от тези, които използва в момента. Така че тези сигнали се подават между двете страни, но, както казах, опасността е голяма всъщност накрая да се изгуби контрол върху ситуацията. И все пак аз искам да припомня, че нито от Иран, нито самия Насрала, изявлението, които дават, не издават някаква готовност да влязат в разгорещен конфликт. Няма ги тези заплахи, сега ще ви унищожим, сега ще ви атакуваме. А по-скоро... Това не е ли умишлено обаче? В крайна сметка Иран снабдяват с оръжие в момента ключови пак геополитически страни, за да се води една друга война. Говоря за войната в Украина и въоръжаването на Русия. Да, това продължават да го правят. Въпросът е, че, например, преди месец с убийството на предишния лидер на Хамас, тогава позицията на Аятолах Хаменей беше наистина, сега ще ви... В Израел трябва да плати. Докато сега в момента дори не се споменава такова нещо, той каза нещо от порядъка на... Все пак в края на краищата палестинския и ливанския народ ще победят срещу Израел. Тоест, те дори не се обвързат с някакъв срок, в който да отвърнат на това нещо. Стратегия ли е? На какво се дължи тази промяна в поведението тогава, ако разсъждаваме в тази посока? Според мен по-скоро сега в момента се смени и правителството в Иран. Правителството в Иран се смени. Вече реформисти са на власт и според мен те по-скоро искат все пак да отново да намерят някакъв нов подход за комуникация и въобще за нови отношения с Запада. Имат и тежки икономически проблеми. Мисля, че сега в момента нито Иран, нито Хизбола са в състояние да водят горещ конфликт с Израел. Още нещо. Сухопътна операция. Върви ли се в тази посока и в този конфликт на практика дали по неволя ще бъдат вкарани по-ярко Съединените американски щати? Само да кажа, че всъщност дилемата пред Иран е как едновременно да запази Хизбола, и тук съм съгласен, да не се включи в пряк военен конфликт с Израел, като според мен иранската администрация, новата, тъй като в крайна сметка думата знаем има Аятолаха, той не си е променил позициите, но според мен две неща така възпират Иран от по-радикални действия. Едното е вътрешната нестабилност на режима. Видяхме през последните години общественото недоволство спрямо режима и консервативните среди. Иран се опасява, че един пряк военен конфликт, в който той би бил замесен, всъщност означава края на режима. И другото нещо, Иран според мен изчаква да види резултата от изборите в Съединените американски щати. И ако спечели Камала Харис, може би преценява, че има възможност за подобряване на отношенията, изключване на сделка по отношение на ядрената програма на Иран, с падане на икономическите санкции. Така че, според мен, това са преценките на иранското ръководство. Ясни ли са обаче за вас позициите на двамата претенденти за президентския стол в Съединените американски щати, Камала Харис и Доналд Тръмп, по отношение на геополитическите конфликти? И го задам не случайно този въпрос, защото след дебата там мнозина международни наблюдатели определиха, че за сигурност се е говорило, но не чак толкова застъпено, конкретно и аргументирано от двамата кандидати. И двамата кандидати избягват конкретиката, тъй като това ще повлияе на вота на изборите в Съединените американски щати. Тук разликата между Доналд Тръмп и Камала Харис са по отношение специално на Израел, тъй като консервативните религиозни среди Съединените американски щати са твърдо произраелски настроени, но там идва и силната произраелска подкрепа на Тръмп. От другата страна, Камала Харис, знаем, че въпроса за войната в Газа, израелската операция, всъщност разцепи демократическата партия, така че тя трябва доста да балансира от това, от една страна да не загуби гласовете на американските евреи, които биха подкрепили демократическата партия, които традиционно гласуват за демократите. Между другото,
преди няколко дни Тръмп, нали, направи подобно изказване, обвинявайки ги, нали, в това, че всъщност те традиционно подкрепят демократите. И от друга страна да не загуби подкрепата на фракцията, която е така, оказва по-голяма подкрепа за Палестина. Тя трябва трудно да балансира тази гледна точка. И двамата всъщност поддържат една яснота. По отношение на Иран нямат и двамата също ясна стратегия, защото през годините се видя, че нито политиката на Тръмп с максимален натиск и санкции доведе до нещо, излизане от сделката, която имахме, която Барак Обама сключи. Нито пък така по-мекия подход, който сегашната администрация провеждаше, доведе до някакви значими резултати. Тук американската външна политика, както и между другото с случая с Северна Корея, е в така сериозна безпътица и трудно мисля, че в крайна сметка ще бъде постигнат някакъв напредък, ако не видим така някакви по-значителни отстъпки от страна, специално тук говорейки за Иран. Добре, господин Римпопов, вие какво мислите? Ами според мен неуспеха на Байден да постигне ново споразумение с Иран се дължи до голяма степен и на Тръмп и на реалната вероятност, като се върне републикански президент на власт, било то Тръмп, било някой друг, следващото споразумение отново да бъде нарушено. То това е проблем на отношенията на Америка и с Европа, въобще на отношенията на Америка с традиционните и съюзниците, тъй като сидването на Тръмп на власт, сидването на този крайен популизъм, Америка първа и така нататък, Америка просто разрушава съюзите си по света и се превръща в един ненадежден партньор. И като е ненадежден партньор спрямо най-близките си партньори, какво може да очаква Иран, който поначало има много трески задяване с Америка. Така че, ако Тръмп дойде на власт, със сигурност някакво подобряване на отношенията между САЩ и Иран по никакъв начин не може да бъде очаквано. С Камала Харис, може би трябва те и двамата лидери и Вашингтон, и Техеран да очакват някакси самите глобални събития да се нагласят по подходящ начин, че евентуално да стигне някакво подобряване на взаимоотношенията, макар че според мен тези 4 години са ясен сигнал, че това едва ли ще се случи в най-скоро време. Тупа ли топката Израел? Вчера се лансира една такава теза от ваши колеги международни наблюдатели по отношение на това да си произведе ядрено оръжие. Искате да кажете Иран, като Израел Иран, се смята. Иран, да. Прощавайте, да. Прощавайте. Груба грешка. Извинявайте. Иран, да. Иран официал... Тупа ли топката и там? Между другото, правя връзка и с това, което каза и господин Римпопов за поведението, което в момента е много по-различно, по-прибрано, като заявка. Само на предишния въпрос по отношение с сухопътната операция. Към момента имаме заявление от израелска страна, че се готви подобна. Вчера началника на генералния щаб заяви на практика това, че всъщност това, което се случва в момента, е подготовка за евентуална сухопътна операция. Разбира се, с 100% сигурност не може да се свърди такава, но виждаме концентриране на израелски сили на северната граница. Елитната 98-ма дивизия беше преместена там. Тоест, появи какво се... според вас ще има такава операция? За сега това е по-скоро натрупването на достатъчно сили, ако се вземе подобно решение, тази операция да може да бъде проведена. Вчера се появи информацията, че и две бригади с резервисти са разпатени на северната граница. И както казах, размяната на знаци между Израел и Хизбула продължава. Общо взето това, което в момента наблюдавам от израелска страна е, така се казва на Хизбула, ако не искате сухопътна операция, отдръпнете се, спрете да обстрелвате, за да можем ние да върнем тези граждани. А това, което мен лично ме притеснява, конкретно говорейки за Израел, е, че според мен Бенямин Нетаняху, гледайки цялото му поведение от миналата година, когато започна конфликта и операцията в Газа, ще използва максимално ситуацията. В момента той се чувства с развързани ръце за това наистина да реши да се разправи. Има такива среди в израелското правителство, че сега е момента да се разправи наистина с Хизбула, без да можем да върху нас да бъде окажен съществен натиск от най-близкия ни съюзник. Употребява ли обаче темата за разрешаване на вътрешно-политическия си проблем? Да, защото оставането на Бенямин Нетаняху на власт за него е ключов въпрос, тъй като знаем срещу него се водят съдебни дела, това е едното. И второто, колкото повече време минава от нападението на Хамас, толкова повече израелското общество забравя така персоналната вина на Бенямин Нетаняху. Включително социологическите проучвания показват, че рейтинга и на неговата партия на него се е вдигнал. Та това, което исках да кажа, в този период до изборите в Съединените американски щати, според мен Бенямин Нетаняху ще направи всичко възможно. И тук, както казаха моите опасения, че той
наистина може да започне сухопътна операция, знаейки, че и двамата кандидата за президент Съединените американски щати не могат да окажат ефективен натиск върху Израел, именно заради това да не загубят гласове на американски гласоподаватели. Моля ви за Иран да кажем по отношение на въпроса ми, своеобразно тупане на топката ли наблюдаваме в момента, за да са подготвени с ядрено оръжие в един момент? Или тази прогноза, която аз цитирам от ваши колеги, не е реалистична и релевантна на фактите? Според мен Иран не е близо до това да произведе ядрено оръжие, така че мисля, че това е малко се преекспонира с една такава тема. Що се отнася до сухопътна операция, аз все още може би съм прекалено оптимист, но не вярвам, че това ще се случи в следващите няколко месеца. Мисля, че в момента Нетаняху просто използва заплахата от една сухопътна операция, както за да задължи международната общност, за да задължи Хизбола да се вслуша в изискванията в това, което Израел цели да постигне, именно това изтегляне от буферната зона. То дали ще се осъществи сега, не е толкова спешно за Нетаняху, той просто иска да изглежда силен и по този начин той отново постига целта си да отложи във времето конфликтите в Близкия изток, т.е. те да продължат за дългосрочно. Да. Добре. В отношение на Иран, само да кажа, според разузнавателни оценки, които са споделяни, Иран е на 6 месеца, ако вземе решение да разработи ядрен заряд. Но иранското правителство си дава ясна сметка, че подобен ход първо ще провокира изключително негативна реакция. Т.е. Израел е заявил, че няма да приеме Иран като ядрена държава. И всъщност това така следене по средата, да имате готовност да създадете, но създавате, според мен, дава възможност на иранското ръководство да постигне повече в дипломатически план като отстъпки от международната общност, ако, нали, в оглед на това, ако разработи ядрен заряд и придобие такова оръжие. Тъй като, нали, това ще бъде един ядрен заряд, той няма да реши проблема на Иран. Иран ще се окаже в много уязвима позиция. Добре, благодаря ви за този разговор, уважаеми гости. Те първо следим всички тези геополитически развои на събитията и в емисиите новини. Моля ви на финала много кратък коментар по отношение на заявката на Европейската комисия, която ще има да призове за влизане на България и Румъния в Шенген и по суша. Изобщо, доколко би имало тежест едно такова изявление от страна на Европейската комисия? Каква е вашата прогноза? Ами в крайна сметка решението се взима от страните членки и ако не успеем да убедим Австрия... Единодушно при това. Да, ако не успеем, тъй като тя остана поне видимо единствения противник, ако не успеем на нашето приемане, ако не успеем да убедим, няма никакво значение. Той до момента имаше и резолюции да на Европейския парламент и Европейската комисия. Тук това е въпрос, който страните членки решават. Да. Ако зависи от Европейската комисия, сигурно 10 години щяхме да сме в Шенген. Наистина просто зависи от Австрия. Има избори сега на 29 септември. Очаква се една антимигрантска партия да победи или да завърши на второ място. Въобще най-големите австрийски партии са противници на миграцията, въобще на големия прилив на мигранти към Европа. Но това, което се случва в Нидерландия, поне мен ме кара да бъда оптимист в края на миналата година. Уж Вилдер спечели, уж със сигурност нямаше ни вкарва Шенген, но веднага след това Нидерландия влезе в лагера на тези, които подкрепят влизане на България и на Румъния в Шенген. Така че аз поне съм оптимист и надявам, че в Австрия ще направи същото. Благодаря ви още веднъж за този разговор. За мен беше удоволствие. Новините сега, уважаеми зрители, останете с нас и след тях, разбира се, защото имаме още гости до 12.